Ако винаги избираш грешния цвят на фондютена, само защото не знаеш подтона на своята кожа, сега ще ти покажа как лесно с този трик можеш да го разбереш. Аз съм Наталия от Наталия Makeup Academy в град Варна. Гримьор съм от 10 години и съм собственик на Академия за гримьор. И сега ще ти кажа този много лесен трик, с който можеш да разбереш подтона на своята кожа и да престанеш да си купуваш грешния подтон на фондютена за твоята кожа. Най-лесният трик за определяне на подтона на нашата кожа е като просто видим цвета на нашите вени. Ако цвета на твоите вени е лилав или син, значи твоят подтон е студен. И при повечето фондютени това се отбелязва с абревиатура като C от cool. Ако цвета на вените ти е синьо-зелени, по-скоро не можеш да го определиш нито към зелените, нито към сините и студени тонове, значи твоят подтон е неутрален. Ако цвета на вените ти е зелен, значи имаш топъл подтон, който се отбелязва с W, което е warm. Ето, например, в този фондютен на Urban Decay е отбелязан с NN, защото има тон и подтон на кожата, като и двата са неутрални. Българките предимно сме с неутрален подтон, така че залагай на неутралните, това е моят съвет. Помогнах ли ти да определиш подтона на своята кожа? Напиши ми в коментар и ме последвай за още такива видеа.